Какво става, маняци? Откриваме канала с ново видео. Плой в Чепеларе с колело. В момента се намирам на Асеновградско. Изминал съм 14 км приблизително. Качваме се на 1160 метра на морска височина. Така че сега ще остава малко кадри. Продължаваме само напред. Хайде! За какво стана въпрос? От тук ни очаква, маняци, първа спирка Асеновград. Изминати километри до сега 23 км. От тук ни очаква Асенова крепост нагоре и към Бачково, така че се завършваме с нови кадри машинки. Айде! Хоп, Бачково, пичове 40 км. Момент се намираме на Бачковския манастир. Продължаваме само нагоре. Спираме за отдих, защото хидратацията е много важна, не забравяйте да пиете вода. Ще удара и нистефиди, за да може да влезе малко енерджи. Ще почине малко и катерим към Чепеларе. Остана ви малко с тази красота, понеже гледката е просто уникална. Родопите, пишете какво мислите долу в коментарите за Родопите. И пишете какво мислите като цяло за изкачванията с колела, планинското каране и така нататък. Остана ви с тази неописуема гледка. Аре, маняци, какво е на? Пичове, току-що снимахме какво е на само. Гледайте се, какво стана просто. Питаме само към Чепеларе, останали са ни още 10-15 км. Така че, атакуваме здраво. Ай! 80 км, аре още малко. Пичове, табелата виждате ли? Чепеларе с колело за по-малко от 6 часа. Оуе, Чепеларе! Пичове, току-що минахме табелата за Чепеларе, успешно стигнахме до Чепеларе. Остана ви само с тази гледка и с тези кадри, защото не мога да дишам.